Здравейте, скъпи сънародници! Правя това видео по повод кончената, Бог да го прости, на Астор, на когото вчера му беше погребението и ме върна много назад в миналото, в спомени, и затова ще ви обясня някои неща, как се запознах с Астор, сетих се за баща ми, защото Астор и баща ми бяха приятели много години преживе, и баща ми и Астор са набори, родени са 1943 година. Значи баща ми Иван Карото, Иван Русев от град Русе. Сега ще ви обясня защо са на този фонд и кое какво е и за какво става на въпрос. Така, зад гърба ми, ето вижте, зад гърба ми е хотел Дунав. Ето вижте. Това е хотел Дунав. Тук отстрани пише Балкан Турист. Балкан Турист. Това е хотел Дунав, град Русе. Хотел Дунав, град Русе. Много русенци го знаят, много гости на Русе също го знаят. Миналото, дори и сега. Какво ме свърза мен с този хотел и баща ми също, какво ни свърза с този хотел? 1975-6-7 вече не си спомням, баща ми Иван Карото, Иван Русев, ето ви го на снимка, сега ще ви покажа, ето Иван Русев, започна работа, аз тогава съм бил на 10-11 години, 12 плюс-минус, имам много добри спомени. Започна работа като сервитьор в ресторант Дунав. Ресторант Дунав. Започна работа като сервитьор. И така, доста време работи като сервитьор. Ето го тук, когато ходеше с мотора на работа. Баща ми имаше мотор. Бог да го прости, че го спомена. Ето на баща е мотора. Това е бесния социализъм. Този мотор му го е купил дядо ми, Йордан Русев. Нали, да във върна малко в историята, да знаете кой е, кой откъде, за какво става на въпрос. Много е важно. Между другото, много е важно хората да знаят историята така, каквато е. Така. И баща ми беше сервитьор в ресторант Дунав. Аз като малък ходех постоянно при него и почти детството ми минало в ресторант Дунав. Не е цяло. Почти детството ми минало в ресторант Дунав. На по-късен етап баща ми Иван Русев стана управител на ресторанта. Управител на самия ресторант Дунав. Така, ето ме мене като малък, който ли си ме спомня, който си ме спомня, да е жив и здрав. Ето аз като малък, ето аз съм тук, Николай Русев, малкият Колю китаеца. Някой, ако има спомени от миналото. Така. И сега, в този ресторант, в този хотел, в този комплекс, който го показвам, ето тук, аз обикалях навсякъде, бродих навсякъде и познавах всичко, това ресторанта,
складовите помещения. Това сладкарницата, която вече я няма. Там събориха и направиха някакви сгради. То като цире убиха всичко, което беше хубаво. Направиха някакъв жилищен блок на място на сладкарницата. Беше старша сладкарница на 2 етажа. Значи казах ми храната, съм съврял, съм се разхождал, бара долу, бара съм се разхождал, съм обикалял, отзад бъбрека съм обикалял, съм се разхождал, това лятната градина, 2 летни градини имаш, отпред маркиза и отзад бъбрека, там съм се разхождал, съм обикалял, отпред на маркиза казах, долу в складовите помещения на ресторант, на хотел Дунав, долу имаш и бани, аз съм се къпал много пъти там, стаи за сервитьори, стаи за готвачи, кухните бяха там по него време, складови, нали, пак казвам. Целият комплекс съм го обикалял, го познавах много добре. Стаи, такива апартаменти, луксозни апартаменти за него време, 70-те години, 77-8 година, 6-та пълна. Въобще, дори съм се качал на покрива. На покрив. На хотел Дунав. Лапешка работа, обикаляхме, никой не обръщаше внимание. Те знаеха, че съм син на управител на ресторанта Иван Карото и оттам нататък персонала въобще не ме закачаше за нищо, нямаше проблем. Те бяха, имаше такива управители на сладкарницата, управители на механата долу, много дълбок зимник, много хубава механа, управител имаше на бара, тогава с времето, бар, много модерен бар за него време, всички тарикати по него време ходеха в този бар. Тарикати, ченчежи, измамници. Оттам съм много запознат с много хора, хиляди хора. Ще ви разправям за всеки подел. Имаш управител на бъбрека, а баща ми беше на тая лятата градина, а баща ми беше на Дунав, на самия ресторант. Бяха го направили управител. Значи това беше до 83-4 година, плюс-минус, ще излъжа, защото след това Пенчо Илиев, който беше директор на Балкан Турист за град Русе, а Дунав беше към Балкан Турист, то тогава всичко беше Балкан Турист. Всичко в града беше Балкан Турист. Дори цялата държава, всички държавни хотели и ресторанти бяха към Балкан Турист. Директор на Балкан Турист тогава Пенчо Илиев, Бог да го прости, бил извикал, аз после разбрах от баща ми, го бил извикал в канцеларията си там, някъде на времето, вече не спомня къде му била канцеларията, и казал на баща ми: Иване, ти трябва да станеш член на БКП, на Българска комунистическа партия, защото ето вече, нали, добър си в работата си, като сервитор си бил много добър, като правител се справяш много добре. Доволни сме от теб, но ти трябва да станеш член на Българска комунистическа партия. И това е, няма друг вариант. А баща ми казал: не мога в момента, трябва да си помисля, то не става тук така, аз не съм такъв убеден в тези ваши, нали, комунистическите идеологии, защото сега ще ви кажа, и баща ми отказал да стане член на ЦК на БКП. И сега ще ви кажа защо е отказал. Защото баща ми е внук
на генерал Иван Русев, който е царски генерал на времето, по време на царска България. И никога не е обичал комунистите, знал е нещата какви са точно и е отказал да стане. След което Пенчо Лев го маха от управител, друго маха от самия ресторант Дунав, от хотел Дунав, въобще като от целия комплекс и го уволняват там, по техните комунически правила. И баща ми много така спорен, че след като го уволниха от хотел Дунав, понеже не става член на ЦК на БКП, не е станал, тогава той замина да работи на Златни пясъци. На Златни пясъци, като обикновен сервитьор пак започна, в ресторант Кукери. Ресторант Кукери на Златни пясъци. Ако някой има от Варна и региона, съсеща или региона Златни пясъци, ще се сети за ресторант Кукери на Златни пясъци. Но да се върнем към комплекс Дунав. Значи, през това време, докато баща ми беше управител на сервитьор, после управител на ресторант Дунав, аз съм виждал там и аз съм се запознал с някои хора, но някои хора само съм ги виждал, защото аз бях малък, няма как да отида да се запозная с някой. Но когато имаше такива банкети, делегации, аз пак ми казвам, като малък, там обикалях, врях се наляво, надясно, особено ваканциите, пролетни, зимни, летни ваканции, аз почти живеех в комплекс Дунав. Аз живеех в комплекс Дунав. Имаше свободни стаи, някой път спях там, повече се хранех в ресторанта или в кухнята, или на бъбрека, където и отида да седна. Минава някой сервитьор, те ме познаваха, знаеха, че аз съм сина на Иван Карото, на баща ми, и ми сервираха. Било комплет закуска, било супа, тогава имаше такива телешко варено, такива по-специални супи, чорби, такива, дето ги нямаше много по другите заведения. Деликатеси, неща от групи, които са минали, заминали, пък не са доизядени, пък са пресни, останали, идваха да ги носиха, шопски салати, коли. Да, бях малък цар. И тогава съм виждал приеми, значи актьори в минало, такива по време на социализма. Виждал съм ги и в трезво състояние, виждал съм ги и в пияно състояние. Ще ви разправям за всеки по-отделно. Виждал съм делегации на високо ниво. Виждал съм Тодор Живков на живо. Тодор Живков съм го виждал в ресторант Дунав. Посеща делегации. Николай Чужеско съм го виждал също. Тогава ще е министър-председател на Румъния. Виждал съм Пенчо Кобадински, виждал съм Станко Тодоров, виждал съм Гриша Филипов, виждал съм Добри Джуров, виждал съм елита на ЦК на БКП. Ето, аз съм жива история, за сега все още съм жив и здрав, да съм жив и здрав, но мога да ви обяснявам с години неща, които аз съм ги виждал, са се случвали на живо, неща, които никой никъде няма да ви ги каже, никой никъде няма да ги спомене. Смешни моменти, комични, сериозни, трагични, всякакви. Значи аз съм съврял там, видял съм, говорим за град Русе, ресторант Дунав, хотел Дунав, комплекс Дунав, въобще много хиляди, милиони истории. Не знам дали ще ми стигне живота да мога да ви разправя всичките от край до край с много хора.
Между другото, този комплекс Дунав, хотел и ресторант, комплекс Дунав е строен 1961 година. 1961 година е построен, на 16 април е открит. 1961 година е това. От трудовия народ на България. От народа, обикновения народ на България. Обикновения народ на България се строеше от, значи, стадо комунисти, които управляваха държавата, които бяха богати, имаха всичко, ползваха всичко, и обикновения български народ, който работеше тогава за без пари. За заплати, пак казвам. Строители, по заводи, по фабрики, по всякакви там. Тогава много заводи, много предприятия, защото имаше евтина работна ръка и работата беше, ако не работиш, заминаваш в затвора, принудителен труд или нещо там, санкции, изселване, забравих да кажа. Имаше изселване по него време, до 1989 година, всякакъв тормоз. Че, да се върна, този хотел е построен от народа, 1961 година, а след 10 ноември комунистите, защото аз казвам, че комунизма никой не е свършил в България и продължава до наши дни, значи това, как да ви го обясня, децата на комунистите, внуците на комунистите взеха хотел Дунав. Значи в един момент беше собственост на Мишо Бирата. В един момент беше собственост на Мишо Бирата, Бог да го прости. Те го убиха с две думи. Мишо Бирата го убиха, защото се забърка с Бойко Борисов и те там нещата са ясни. Бойко Борисов, който се забърка, или получава инфаркт, или умира по някакъв много случайен начин, катастрофа, паднал от стъпалата 20 пъти, си щупил врата, не бил сигурен, че е щупен добре, че после се върнал пак да падне. Такива самозастрелваха са хора. И така, Мишо Бирата беше собственик на този хотел. След това стана жена му и тя почина, Бог да я прости, по неизвестни причини. След това стана сина му. Май той е починал, вече не съм сигурен. Но какво да ви кажа, скъпи мои сънародници, комунистите, народа, да съм по-точен, народа построи България, а комунистите го обраха. Значи комунистите насила накараха народа да построи цялата държава и след това самите комунисти обраха народа и взеха всичко построено от народа. Това фабрики, предприятия, ресторанти, такива знакови сгради, работещи, всичко беше откраднато от комунистите и продадено за тяхна сметка и парите прибрани от тях и с тия пари по-късно, нали, внуците и синовете на Станко Тодоров ли беше, на Гриша Филипов ли, имам ги данните някъде, трябва да се проразровя, ще ви го обяснявам всеки по-отделно. Живеят в Австрия, купили си имения в Швейцария, купили си в Америка, купили си във Франция, купили си навсякъде, си купили гнусните комунисти. Това е реалната истина. Това е истината. И ще научите от мен, защото аз съм очевидец. Аз съм реален очевидец на всички тези събития. Бил съм там, видял съм, пипнал съм, усетил съм, чул съм, запомнил съм, че мисълта ми по него време, когато баща ми беше управител на ресторант Дунав, комплекс Дунав, се запознах тогава за първ път като малък с Астор.
мисля, че се казваше Артемик, той е арменец и тогава беше още, по него време беше много известен, след това стана много мега известен. Астор не идвал на гости, между другото, в къщата ни в град Русе. С Астор сме поддържали, нали, това видео го правя най-вече заради кончаната на Астор. Бог да го прости, много ми тъжно и много ми тъпо, че се занимават такива хора. Те бяха приятели с баща ми. Няма да забравя, когато един ден се прибрах в нас и видях в стаята, имаше един спрям Мерцедес, един жълт, още се спомня, един голям жълт Мерцедес пред нас по време на комунизма, той беше някакво събитие. Такъв Мерцедес голям пред къщата, в която живеехме, която все още стои. И влязох в стаята там, където живееше баща ми. Аз съм разправил предни видеа. И видях там на една маса, се приказваха, нещо пиеха, едяха Астор и баща ми. Още тогава, 70-те години на миналия век, вие представяте ли си какво събитие? После вече сме се виждали с Астор по София, по Русе е идвал. Аз по-късно, 2000-та година, отидох да живея в София. Там ще ви разправя много случки, много събития. И така, това, че почина Астор, Бог да го прости, ме потикна да направя това видео, да ви обясня някои неща за миналото, за баща ми, за мен като малък, ето къде съм аз, колапи съм бил. Но така е, живота върви напред, мачка, годините мачкат и не мога да се върнем назад, мога да се върнем само спомените си. Спомените си и аз за това реших да правя видеа, да ви обяснявам за миналото, за спомените, за хората, за нещата такива каквито са, истинските, такива каквито са. Много са, страшно много. Сега, бъдещето не мога да прогнозирам с точност, но долу-горе така, като виждам нещата. И там мога да ви кажа какво може да се случи, но не съм като Алена звездите ми говорят, а просто поставям нещата в такъв ред, познанство от миналото, кой какво, що, къде и какъв е в момента и неговите внуци, деца и внуци и какво може да се случи, защото то всичко си е вързано, да ви кажа. Както Комунистическата партия управлява от 75 години държавата България и всичко е предвидимо и се виждат какви са кръци, какво правят и за какво става въпрос, как използват народа, как се облагодетелстват и така нататък. Така е предвидимо и прогнозируемо какво ще се случи в бъдеще. Ако не се промени това цялото нещо, което винаги ви го обяснявам, че този модел или това управление на държавата, или въобще тия хора трябва да се осветят, трябва да се промени всичко, да се търсят, да се търси извора, откъде са тръгнали и кой какво състояние натрупал, каква позиция изпълнява в момента, каква длъжност заема в йерархията, в управлението, в бизнеса, във всичко. Нали? Даден индивид, кой откъде, за какво става на въпрос. И така, това беше видеото, което исках да ви пусна за миналото, по случай кончаната на Бог да го прости Астор, по случай кончаната на баща ми, той почина много отдавна. Много отдавна, 2008 година почина баща ми. И хотел Дунав, комплекс Дунав, който вече не е същия, а е погрузнен, разбит,
казвам, че там разрушиха най-култовите места и на тяхно място построиха някакви глупости, защото за мен това си абсолютен кич. Това е абсолютен кич. И ние не можем да спазим историята. Дори това, което е построено от народа, също се опропастява и ужас. Така, с вас беше Николай Русев, Кольо Китаеца от Франция. Аз, за съжаление, не мога да се прибирам в България. Затова ще ви правя видеа от Франция по спомени, снимки, реални събития и така. За сега до чуване. Следващия път ще има нова тема. Абонирайте се за моя канал безплатно. От следващия път, следващото видео, започвам кампания. Всеки мой нов абонат ще получава, ще правим томбола, ще правя томбола на всички мои абонати, така че се абонирайте и който абонат се падне, ще го правя на живо, ще му пращам по 200 евро, няма значение къде се намира, в коя част на света, България, Западна Европа, Америка, където и да е, ще печели томбола по 200 евро като абонат на Кольо Китаеца YouTube, като абонат на канала на Кольо Китаеца в YouTube. Така, това е много сериозно. Аз, код кажа, го правя. За сега до чуване. Ще се види пак. Много ми беше приятно. С вас беше Кольо Китаеца от Франция.